Започваме с ранкет. Тук няма да махна. Тук ще махна двуцевката, че я мразя. И от тук ще махна резачката. И играем с моя партньор Милев. С какво ли да игра? Ще игра с моето оръжие. С револвер и ще играя с спирда и граплинга. Айде бе, къде си крив? Yes! Това беше много добре! Първи рун за мене! Само че ще си взема по-скоро бъф райвълса, че ми е много по-лесно с него. Тук ще си взема другото ми. Не, чай. И аз презареждах, ако това си мислиш. Презареждам, И аз презареждам, ако мислиш, че не презареждам. Yes! 1 милион! Това не е толкова точно, когато се стреляте. Ау! Ти си невъзможен. Yes! Бум! Я! Поздай, монстър покойче. Милевчо, объркваш няколко работи. Аз съм пред лавото, ако искаш да ме видиш, ама... Сега презареждам. Турбакон, бе! На какъв почина да говориш? Пак ли на някакъв гръцки? На турски! Окей. Покопеле си, попа! Къде? Опа! Yeah! Още има малко и да те победи за какво малко то тогава няма да си личи, бе. Няма чулон малко. Ако е за твой клип, мога да се правя, ама... Така да се прави, бе. Не е културно. Хубава работа. Правим пауза! Върнахме се, сега избираме мап. Докса, според мен е доста добре. Перфектно. Играем с първите оръжия само.
които сме слаби с тях. Еми, Фак! Мега! Йон! Yeah. Йо! Крейзи! thanks. Оле, къде си, бе? Оля, какъв то хеликоптер, ла? Къде се криеш, бе? Оле, колко си забил! Възможно. О! О, разяди ги. Ако имате предложения, идеи за игри, казвайте ги долу в коментарите. Приемам всички отговори. Без глупостите. Нормално, ако има глупости някой. Fuck, bro. I'm in the water. Yes, I am. Малко паднах във водата, ама... Стана плюки! Let's time to show. Preservation, that's on the PlayStation. Fuck, nigga. Preservation. Ай! Умрях след тебе, това не е ли яко? О. Радвате ли се след малко? Някои вече са във ваканция, други още не са във ваканция, но се радвайте. Детството минава бързо, радвайте се докато можете. Не! Yes! Благодаря ви, това беше всичко от нас. Абонирайте се и лайкнете, така ми помагате. Чао!